да се заминават за Чехия. Чужди окупатори не ни трябват в нашата държава. Не е само ЧЕЗ. Има и много други компании, които източват благините на България. Същото е и с компанията Dundee Precious Metals, която всяка година изнася над 3 милиарда евро злато от България. И след това министри и политици излизат и казват, че нямало 30 милиона лева за увеличение на майчинските, нямало пари за лекуване на деца. Това са долни лъжи. Всеки 4 години в този парламент се извършва клетво нарушение. Всеки 4 години те обещават, че ще служат в името на народа и какво се получава? Получава се точно обратното. Те служат на техните господари и олигарси. Те служат на международните банкери и корпорации и ограбват бедния български народ. Трябва да кажем не! Кажете не и вие! Трябва да изгоним всички корпорации от тази държава, които идват тук само да грабят. Всички вън! ЧЕЗ вън! И това няма да стане само с един митинг всяка неделя. Няма да ги оплашиме. Искам всеки ден пред офиса на ЧЕЗ, тук като не си заминат. Варна показа как трябва да стават нещата. Само във Варна ли са българи? Ушким сме люти македонци. Къде ни е лютото? Къде? Виждам, че хора минават само покрай площада и отиват нагоре на кафетата. Не е така. Трябва всички да дойдат тука, защото този град е 30 хиляди. Трябва всички да застанем заедно, защото българската история показва, че когато българският народ се обедини, може да постигне много неща. Освобождението на България, след това съединението на княжеството България и Източна Румелия. Всички това са извоювани войни и битки, за да може ние сега да сме тука. Нашите прадеди са давали кръвта си, за да може тази държава да продължава да се нарича България. Вънка цялата мафия, вънка! Да ги изгониме! В началото на седмицата излезна президента на България, излезна министър на енергетиката и почваха да ни казват, че видиш ли не можело да стане одържавяване на предприятията. Как така не може? Как така? Само ни заблуждават. Трябва да ги изгоним и тях. Цялата политическа класа от всички краски. Червени, зелени, бембени, сини, жълти. Вънка! Те показаха, че грабят народа. Пак ви казвам, всеки ден, както е Варна, както и София, така и ние трябва да отиваме на протест пред офиса на ЧЕЗ и да им покажем, че те са нежелани тук. Твърдо и ясно да им го заявиме. Вънка! Вънка от България! След малко шествието тръгва по булеварда до светофарите и обратно. Това е от мене.